Зов за помощ, да спасим бебе Васи. Той е все още бебе, едва на 1 година и 6 месеца, чийто живот рязко се променя след тежката диагноза – остра миелоидна левкемия. Това е агресивно онкологично заболяване, изискващо незабавна и интензивна терапия. След спешен прием и последващо лечение в специализирано детско хематологично отделение, детето преминава през химиотерапия под постоянен лекарски контрол. Според медицинските специалисти обаче, за да има реален шанс за живот и пълно възстановяване, е необходима трансплантация на костен мозък и допълнително високо специализирано лечение, което не се покрива изцяло от здравната система. Нужните за терапията 300 000 евро поставят семейството пред изключително труден избор, което налага търсенето на обществена подкрепа. Нека всички хора с отворени сърца да се включат в каузата и да дадат шанс за живот на бебе Васи. Всеки дарен лев е крачка към лечението и надеждата за едно нормално детство.